Ти казвам не. Значи, гредата, първо гредата 25 метра няма. Дънерът на 25 метра, той се спира. Ще говоря на, да кажем, не е добре, това е 10 сантиметра. Значи, 8,7 метра. 9 метра. 9 метра. Ако ви пам, някъде си виждал 9 метра гледа, е облика до там. Ами толкова не са много сина, толкова да се си. Ама, татко, да, добре, татко, добре. Там всички ме голема. Нема, като ще го правиш, ще го правиш като хора. И тебе ще смята, че... Направи ги на 6 метра. Може 6 метра. Е, какви го 6 метра? Значи 6 метра е нормално. Виж го, тук е. Имаш го 6 метра. Направи го. Иначе като конструкция ти е фантастично. Никой не може да ти го отвече. Е тоя проклят, както го гледаш, не е страхотно. Никой не може да ти отвече. Тебе ще го спърна сам. Ще го направиш на хора. Замислиш ли, че бъде по-добро? Тя го си да спича по-добро.